Yeah. Smoke a lot, Ruthless Records. MC Tony on the mic. I hope it will right, homie. 2014. Concentrate and push it. And you ain't gotta tell me what to do with it, 'cause I know what to do with it. I beat the pussy down like a combo. And I'm a actor for it. And you ain't gotta tell me what to do with it. That's right. 'Cause I know what to do with it. Make your purchase today at legionbeats.com. Стила на тайга, влизам бата цепе като щайга. Гръс съм като Дими гората в азиатска тайга. Бата ради е по-добре от теб на 16 битов ритъм. Духаш ли супата, хейтере? Искам да те питам. С лиричен дрибъл директно в лицето ти залитам. Машинация от класа, всичко по пътя си помитам. Нека си рай да направи трак с Гошо от почивка. Тогава ще ме видиш 3-6 каратова усмивка. Отбивка да напред по лиричния вираж. Аз съм лориър, не ми трябва екипаж. Където и да бъда, държа на своя стаж. Един среден пръст за хейтерският амбалаж. MC Tony е пред тебе, това не е мираж. Смока лад, винаги правя пилаш. Ще бъдеш свидетел на професионален пилотаж. На хейтери изнасям ги заедно с техния багаж, хоми. Като казах си, райда, той е като трева мида. Не е стрида в маршрутка, а е като гнида в стрида. От траковете му лъха на абсолютен непокизъм. Си райда ми показа какво е псевдо-вандализъм. Черна фенонелка с готовите символ на фанатизъм. Хоми, ти май не си израснал сред расизъм. Показва на публиката той квази песимизъм. Ако обикновен ти грабиш, ти казваш, че си болен на алатизъм. Дълбоко в раната ти влизам, си райда, ти си аматьор. Аз предавам да ти викаме тревния позор. По-мекефи визията на Кристиан Диор. Си райда по-добре се скрива в задния си двор, защото на хоризонта се задава и умруша канонада. Който песен с моя чук, сравнена е балада. Точно ти си кукла на конци, аз създавам маскарада. От батъла съм уинър, получавам маска плада. And you ain't gotta tell me what to do with it, 'cause I know what to do with it. I beat the pussy down like a Congo. And I'm a actor for it. And you ain't gotta tell me what to do with it, 'cause I know what to do with it. Make your purchase today at legionbeats.com. Концентриран от Диби и в третия куплет. Флоуа е ритмичен, с висок интензитет. Когато си райда далече, всичко е наред. Той е трак за неко, нека да е дисов специалитет. Фейкове като пуша си трева, мажа капасте. Си райда прави на джипи конкуренция. Хоми, това вече не е в моята компетенция. Финансова инжекция, метална конфискация. Ети Тони on the mic на крак цялата нация. С грация още лирики изреждам. Пъзела пренареждам и енергия ги изцежам като батерия Duracell, мощно презареждам. Никога не гледам в чуждата паница. Си райда on the mic, това е бати вица. Не случайно му казаха, че той е срам за тревата. Нека да се учи от по-добри от за наяка. And you ain't gotta tell me what to do with it, 'cause I know what to do with it. I beat the pussy down like a Congo. That's and right. I'm a actor for it. And you ain't that's gotta right. Tell me what to do with it. That's right. 'Cause I know what that's to right. Do with it. Make your purchase today at legionbeats.com. And you ain't gotta tell me what to do with it, 'cause I know what to do with it. I beat the pussy down like a Congo. And I'm a